да помигай дружи. One Love Tour за втора поредна година. Да. Тази година обаче е малко по-различно. От турне, от поредица от концерти се превръща в фестивал. Вече се превърна в фестивал. Открихме на 16 юни в Скопие. Имахме страхотно събитие. Днес сме на 30 юни в Южния парк София. После предстои Банско на 21 юли, Варна на 28 юли, Охрид на 1 август, на 11 август Струмица, на 7 септември Кавадарци в Македония, на 8 септември Русе и на 5 октомври ще закрием в Стара Загора 12-часови фестивали на открито в България и Македония, защото любовта винаги побеждава. Ето виждам, че част от официалните ни гости пристигат. Времето се смили над нас, спря да вали. Така че може би ще имаме късмет. Очакваме до вечера много хора на нашия голям концерт. А след малко предстои откриването ни с много официални гости от България и Македония. Ще бъде тук и външния ни министър Катерина Захариева, заместник външния министър на Македония, координатора за култура на Македония и така. Много гости очакваме и разбира се много звезди. В момента на сцената са бомбоните, има ги тук игрите от фермата, улицата на занаятите, с занаяти от България и Македония. А до вечера, след 5 часа, голям концерт с Васил Найденов. Един час ще пее Васил Найденов тук на открито, без ход, подчертавам, в Южния парк. Абсурд! Деси Добрева, която след малко ще изпее химна на България, как ще чуем, разбира се, и химна на Македония. Много звезди от Македония, Next Time една страхотна група, Сладкаристика, оркестър Гушеви, едни феноменални музиканти, брас бенд от Македония, наистина европейски артисти. Страхотен концерт ни очаква.